Dobar večer, skupi se građani, dame i gospoda, gosti, prijatelji, počitatelji na iskustvu na Дончо Андонов. Много, много благодаря за тази покана да бъда тук, да бъда с вас, да бъда на неговия прекрасен, творчески 35 годишен юбилей. Дончо е пример за един живот, отдаден на българската народна музика. Нося поздравите на моите колежки от мистерията на българските гласове с пожелание за здраве, късмет и успех. Аз му пожелавам много творческо дълголетие.